Това ще бъде поставка за телефон, който ще плави клипчета. Чакай, трябва да е здраво. Значи това е... Обясни какво е, защото има много така фрагменти в него. Чакай да го навим хубаво. Да не съм мятен. Между другото, тая буксичка, ако сте гледали предишната снимка с чешмата, Джидо Productions. Дай пауза. Май ще минираме. Сега трябва да го настроим. То камерата ще закрива тема. Чакай, ще го наклоним и така да... Чакай, ще го наклоним. Това е отново неговата инженерна мисъл. The dark is coming. The dark side of... Предсака всичко. Ай, готови сме. Ето го моето произведение. Не, що си имаш мене? Айде вътре в играта. Айде да пробваме как ще стане. Кажи здрасти! Ни каза здрасти на камерата. Си го стрища, не? Добре, хайде. Той беше и тестово клипче. С любезното съдействие на Бургаско и Чипс. Тестването започна. Чакам да се канекна, ама нищо не става. Чакай, зареждаме още, зареждаме. Цък. Чакай го паузирам, защото той ще зарежда половин час. Тъй, зареди след 48 минути чакане. О, чувам ви. Не чувам. Ау, не, чакай да дойдат. Да бе, чакай ми, те ще дойдат при мен, аз вътре съм на клеща. Те ми дойдоха от всякъде. Мали, провал. Провал още на първия мап. На първия лейф и на първия мап, който записваме с моята нова джаджа. Яще гранатата. Оха! Хедшот. Айде, пак звъниш. Вече го пуснах, айде купехме оръжие, всичко е... Купи си чел, брат. Марио, ти бъд. Верно. Си чел, човек, си чел. Аз ти мога мръдна, пази ма. Бре, ко та пазя, чакай, че ма налазеха тук. Много ми е тихо. Сега на мен ли пишат, бе? Мали, Аз бягам направо. Те са безсмъртни, Аз бягам. Аз бягам, защото работата не е на добре. Край. Не е края. Ако не е. Мали, приклещиха му. Много. Аз знам някакъв тунел. С умрели хора. Взех ми ги. Ела тук бе, човек, всички са при мене. Мислиш, че при мене няма. Не дай ма, няма. Аз съм махал тука, бе. Мале. Чудо. Само девата станаха. Дами и господа, трети лейф. Направо към мене, Направо. Пити ли си? Не, зомби. Пак са на дъне, дето не трябва. Тъй готово. И те от всякъде. Дед вика, що не умира? Аз мисля да ги насъбера, ма... Спокойно е. Але... Чай я заметна. Аз си взех кръв моите.
Аз смятам много гранати. Не скачат, брат. Скачат и всякъде. Не. Wipe out. Карай другия път повече. Еми. Цък. Готов ли си? Да. Цък. Цък. Айде, реди. Айде, че ще свърши място на SD картата. Не. Аоо, как може да се падне този мап? С менен пърка, май. Дали? Не. Това беше лоша идея. Това батут е бъгъв. Ще остана малко кръв, бе. Абе, не можах да скоча горе. Мале, какво стана, бе? Набутах се. Това мап е уникален, нали? Тук някакви дървета ти пречат да ходиш, блъскаш се, таковаш. Минимум. Чай патронавчета. За тебе има един. Да, вече е пред тебе. Вляво има дебелак. Дървета не се вижда, бе, човек. За тебе няма нищо, спокойно. Мамай са на края на мапа. Да. Това е лошо. Взех патлаченци, май. Май, лекичко, тъй. Записа върви ли? Върви. Чакай. Да, взех ми ги пари, бе, няма път. Даже така мога ги изчакам, нямам. Аз имам 252. Епичната битка останаха само 3. Не, гаря мап е това. Бум! Финишки. Няма, това мап бъгна. Завърши, кажи първи вейв, 1 от 7. Казвам първи вейв, 1 от 7. Снимаш ли? Да, снимам в момента. Снимам как ми казваш какво да кажа. Отивам, чао! Чао! Ай, мапа бъгна. Трябва да вземем един коментатор. Коментатор няма. Ще не сме заети в игра. Аз ще мислим стратегия. Тук май няма музичка. Да, бе, мапа майка. Лошо. Това не е оригинален, няма нищо. Тако. Тук са при мен е баян. Трепи ставам пъти. При мен е дебелака, Аз не бързам това не е брат. който не умира. Тук е добре за снайпер, че нещо това, мала. Тук е много лесно. Патрони. При мен няма никой. Аре, то няма екшън. Трябва да купуваме оръжия, паузираме за малко. Не също казва, обаче. Имаме ние същи такова. Втори вейв. И ние същи кентаци. Какво ти са на другия край на мапа? Пък аз съм килнал с доста повече от тебе. Не. Няма филм. Няма филм. Има ли много при тебе? Има и огнен, има и всякакви. При мен има 5 човека. Кой ми звъни, бе? Няма да дигаш, играем в момента. Той ще по скайпа. Имам бе някой. Да, прекъсна ми всичко, човек. Няма, той ми прекъсна играта, ти му убих. Кто убига, бе? Не са, но... Провал. Не са, бе. Те двама, бе.
Двама умни фаргачи. Чак. При мен е чисто. Радвай се. Отивам към трейдър. Час имам при тебе. Иди край. Няма патрони. Бягай. Изтървахме коните. Нож! Ау. Аз имам брадо, бе. Не ми чукчета коня. Чай се този отпор да повърне. Дай! Не. Голяма битка тук стана. Бре, умирам. Добре. Еде бързо да умираш. Трети уейв. Как съобщава. Да се знае. Зад тебе. 3, 4, 8, 20. Аз само стоя так гледам, няма проблем. Чай си помогна малко. Давай, може като няма да откажа. Не може да го цели. Бре! Кара. Другия път. Другия път, да. Завършите. Опа, това горе е слиза от това. Къде е горе? Горе, в гората. Горе гората, не го виждам, карай. Така. Който и да им пише, после се чуи на клипчето. Не, няма филм. Що е? Защото отгоре е направо. Тук има 3 невидими. Дръжи. Дръжи, ма не мога ги видя къде да ги стрелям. Тъй. На граната как ще ми се стори, а? Добре. Мали... Не. Колко е? Ама съм... Кой ми пише постоянно, бе? Бре... Дръж фронта. Да. Чайна граната да пометна. Айде още една. Добре. Как го нарече? Може да се хилниш. Кара. Трейдърчето, дай малко към трейдърчето. Бръм, постоянно. Да, знаете, нямам пишете докато играе. Да, не ми пишете докато играе. Чакай, здървах тренер, аз гледам телефона и... Не идват нагоре. Аз нямам... Аз гледам телефона и вървя на някъде. Брадвето тръгвам аз. Оставям ти. Чай се дръпна. Твой си.